отрази и да върват паралелно нещата, не просто да се отрази нашата по-тясна интеграция в отбранителната политика на НАТО, на Европейския съюз и подразделенията и последствие някои идеи за как ще намерим проблем за липсата на специалисти, особено в области, които са, примерно извън армията, са много по-добре платени. И първо ще дам думата на господин Найденов да говори за НАТО и Европейския съюз, след това на доктор Явор Тодоров. И след това ще имаме въпроси и отговори. Уважаеми дами и господа, най-напред да благодаря на професор Тагарев за така направеното изчерпателно изложение. Моят поглед в случая като представител на дирекция отбранителна политика и планиране на Министерството на отбраната ще бъде насочен към бъдещето на България в НАТО и европейската отбрана с поглед следващите 20 години. Тази година отбелязахме 20 годишнината от членството ни в НАТО. Аз съм започнал кариерата си 2001 година, преди 24 години приблизително в отбраната и съм бил свидетел на всички тези неща, които се казаха. Въпросът е защо първите 20 години ние пропуснахме толкова много възможности. Този период можем да го определим с основание като период на пропуснатите възможности от членството в НАТО. Иначе България постигна своята външно-политическа стратегическа цел да бъде част от НАТО и от Европейския съюз в периода 2004-2007 година. Но след това ние не можахме по най-добрия начин да оползотворим тези възможности, които ни дава тази отлична среда да бъдем част от НАТО и от Европейския съюз. Надеждата ни е следващите 20 години България да се промени качествено. Да се промени качествено по такъв начин, че ние един ден след 20 години да имаме наистина силна България в НАТО и в ЕС и вече да говорим за наистина оползотворени възможности. Това е възможно. Това е реално. Въпросът е да си дадем сега сметка какво сме пропуснали, в какво положение сме и в крайна сметка политическата класа изобщо и стратегическите лидери да бъдат наистина стратегически грамотни и да се умеят да използват всички възможности. Все пак позволете ми да започна на първо място с това какво трябва да направим, за да имаме силна българска армия в НАТО и ЕС. Първо започвам с приоритета хората в отбраната. Само, че не само хората като компонент на способност, един от 8-те компонента, но този компонент трябва да се съчетае с вторият компонент – лидерство. Защото на нас ни трябват качествено нови лидери в отбраната, командири на всички нива, а също така и цивилни служители, които имат своите ръководни функции. Като се освободим от старото съветско наследство, което все още на места е, за съжаление, не изкоренено, но ние трябва да го преодолееме, само по този начин с нови лидери в отбраната, с нови хора в отбраната, ние можем да постигнем тази качествена промяна, която е възможна в рамките на следващите 20 години. Какви качества трябва да притежава новият лидер в отбраната? Като говорим за нов отбранителен мениджмънт, за вземане на решение, за мисийно командване, за сметка на старотния начин на командване, на централизираното командване. Виждаме в Украйна уроците от войната в Украйна, как командирите на по-ниските нива имат достатъчно свобода и правомощия да вземат решение. И това решава изхода на битката. Тоест нова стратегическа култура на командване и управление. Тук не е достатъчен само професионализмът, безупречното боравене с оръжието, с тактиките, с процедурите. Тук трябва и непрекъсната готовност да се учи и човек да се учи и да се развива. Критичното мислене, да, това е абсолютно необходимо. Комуникацията, работата в екип, да може да мотивираш хората си, това е ключово. Инициативност, поемане на отговорност. Но за мен е най-важното качество на един лидер, това е интегритетът и моралният компонент на лидерството. Защото ако няма морал, няма и отговорност, а от тук се разрушава доверието и следователно не можем да говорим за лидерство. Но това е свързано най-вече с скъсване с съветския модел и с остатъчното съветско наследство,
Аз мисля, че по този път сме тръгнали и успешно ще го извървим до край. Следващия главен приоритет за следващите 20 години е ускореното технологично превъоръжаване и модернизация на всички видове въоръжени сили, родове войски. Тук говорим не само за изпълнение на приоритетните проекти, така както са формулирани в програмата за инвестиции в отбраната до 2032 година, но и развитие на ключови способности, много от които сега се очертават в рамките на войната на Русия срещу Украйна. Тоест виждаме на бойното поле Украйна как успява да се справи с много по-голям по численост противник, като въвежда иновации, нововъведения. Виждаме как безпилотните системи и по въздух, и по вода променят изхода на битките. Съответно, трябва да говорим и за развитие не само на дронове, но и на антидронови системи, за противодействие на безпилотните системи. Говорим за роботизирани системи, за киберотбрана, ключови способности, за усъвършенстване на способности за електронна война, командване, управление, ситуационна осведоменост, за космически базирани системи, за квантови изчисления, за квантови комуникации. Това е бъдещето. За квантово наблюдение, включително иновации, изкуствен интелект, най-вече изкуственият интелект ще влиза все повече в военното дело и в крайна сметка безпилотните системи, изкуственият интелект, роботизираните системи ще бъдат решаващи за постигане на победата. Но разбира се, на първо място са хората, лидерите, качествените командири, които могат да поемат отговорност и да бъдат инициативни. От тук можем да имаме и силна българска отбранителна индустрия и говорим и за развитието на националната база за изследване, за научно-развойната дейност, фактически. Нека не забравяме, когато говорим за ускореното технологично превъоръжаване и за изграждането на въоръжените сили, нека не забравяме и за когнитивното измерение на войната. Системата за отбрана трябва да развива своите способности за стратегически комуникации и най-вече за бързо и навременно противодействие на дезинформацията и на психологическите, хибридните въздействия не само срещу въоръжените сили, но и срещу обществото. Свидетели сме как се разпространяват изключително неприятни и фалшиви новини за българската армия, за системата за отбрана. Затова в момента Министерството на отбраната разработва своите способности и структури за провеждане на ефективни стратегически комуникации с българското общество. Това е ключово. И не само с българското общество, но и с самите военнослужащи, с хората в отбраната. Според мен, правилно научените уроци от войната в Украйна ще формират облика на бъдещите високо ефективни и боеспособни въоръжени сили. Ако сега ние не научим уроците от войната в Украйна, след 20 години ще говорим за нов период на пропуснати възможности. Мисля, че ние можем да се справиме, но най-вече във военните училища следва да се изучават уроците от войната в Украйна. Следващият приоритет през следващите 2 десетилетия, който трябва да бъде водещ, а именно това е как България по най-ефективен, най-пълен начин да допринесе за укрепването на възпиращия и отбранителния потенциал на НАТО в региона, по-точно в Черно море. Тук става въпрос за изграждането на съюзни структури и формирования у нас. И това включва със себе си също така развитието на военната мобилност и на нашите способности на страна домакин. Тоест как може отбранителните планове на НАТО да бъдат изпълнени по най-добрия начин. Нашият принос, това е ключов приоритет, по който трябва да влагаме усилията си в следващите години. В непосредствена перспектива, както е известно, работим за сформиране на наша територия на многонационален дивизионен щаб, също така и за създаване съвместно с Румъния на регионално компонентно командване на специалните сили, включително и работа по военната мобилност и заедно с съседните страни от нашия регион. Беше споменато развитието на многонационалната бойна група и нейния потенциал да нарасне до бригада в случай на необходимост. Най-вече
когато говорим за многонационални формирования на наша територия и за участие на българските въоръжени сили в такива формирования на територии на страни от НАТО, нашите военнослужащи получават възможността да живеят, да тренират, да работят заедно с колегите си от съюзните армии. По този начин да трупат опит в международна среда, което несъмнено повишава оперативната съвместимост, а също така и тяхната боеспособност и ефективност. В момента говорим за оказването на военна помощ на Украйна. Това е ключов приоритет. Наш стратегически интерес е да продължим да оказваме военна помощ на Украйна съобразно нашите възможности, но защото от това как ще приключи войната в Украйна зависи бъдещата среда на сигурност. И от това зависи възстановяването на разрушената архитектура за сигурност в Европа след началото на руската агресия срещу Украйна. Дали и доколко ще оставим Русия отново да осъществи агресия, като могат в случая да бъдат обект на агресия и държави членки на НАТО, зависи от това какво правим сега и доколко помагаме на Украйна. Тя да постигне победа над Русия и да възстанови своята териториална цялост. Това е стратегически адекватно поведение и от него зависи в крайна сметка България какво място ще заема сред съюзниците си след 20 години. Т.е. от помощта за Украйна сега, от адекватното стратегическо поведение на България, зависи какъв ще бъде не само авторитета, но и какъв ще бъде обликът на България като съюзник в НАТО. Високо ефективен съюзник или съюзник по подобие на други държави, които не оказват помощ на Украйна. Но аз съм уверен, че България и политическата класа и стратегическите лидери ще имат достатъчно ниво на стратегическа култура и стратегическа грамотност, за да направят правилната оценка на средата и да видят начините, по които ние можем да изградим българската отбрана на бъдещето. Този път преминава през адекватност, стратегическа адекватност и подкрепа за Украйна. Тук бих искал да подчертая, че ние трябва да се стремим военната помощ за Украйна да се обвърже в максимална степен с нашето превъоръжаване. Тоест, изпращайки военна помощ, какво получаваме също така в замяна, така че да изграждаме нашите въоръжени сили. Това е изключително важно и като пети, последен приоритет бих откроил за следващите години, това е мястото на България в НАТО, но от гледна точка на развитието и качеството на трансатлантическата връзка. За да имаме силен алианс, ние трябва да имаме силна трансатлантическа връзка и силен ангажимент на Съединените щати към Европа, към сигурността на Европа. Но отчитайки реалните геостратегически тенденции, все повече вниманието на Съединените щати ще бъде насочено към Китай и към Азиатско-Тихоокеанския регион. И ние в случая европейските страни от НАТО трябва все повече да поемаме своя дял от общата отговорност, като говорим за справедливо разпределение на тежестите, fair burden sharing в случая, за да работим така, че Америка да остане максимално ангажирана с европейската сигурност. Това означава укрепване на трансатлантическата връзка, но тя не се укрепва само с декларации и с заявяване на позиции, а с реален принос. От тук идва и справедливото разпределение на тежестите, което един от измерителите на това справедливо разпределение на тежестите е процента за отбрана. Вече 2% за отбрана са абсолютно недостатъчни. Това е от опит, се вижда, и нашата цел е да вървим към поне 2,5% от брутния вътрешен продукт за отбрана. Сутринта стана въпрос на сутрешната сесия за тази цел, доколко е реалистична и изпълнима, но ние трябва да следваме тази цел. И 2,5% да бъдат минимум устойчиви разходи за отбрана, не еднократно постижение. Вече беше даден пример как преди да влезем в НАТО бяхме се ангажирали да харчим 2,6% за отбрана, в което в крайна сметка остана неизпълнен ангажимент, след като България постигна тази стратегическа цел. През следващите 20 години да се надяваме, че ще бъдем на минимум 2,5%. И най-вече
да бъдат изразходвани по правилния начин за правилните способности, което вече до голяма степен зависи от това България как взаимодейства с останалите съюзници в НАТО в рамките на процеса на отбранително планиране на НАТО и най-вече на това дали сме си научили уроците от първите 20 години. От това зависи какъв облик ще има България през следващите 20. Позволете ми да завърша с това, че за да имаме силна българска отбрана в НАТО и ЕС в перспектива 2044 година, 20 години след този ден, първо трябва да сме научили много добре уроците от войната в Украйна, уроците от бойните полета в Украйна, за да можем по най-добрия начин да изградим нашите въоръжени сили. И на второ място, българската система за национална сигурност като цяло, не само отбраната, цялата система за сигурност трябва да бъде извлякла, да е научила уроците от руската хибридна война срещу България. Съзнателно поставям този въпрос най-накрая за руската хибридна подривна дейност срещу нашата държава. Степента, в която ние ще извлечем тези уроци, ще определи качеството на нашата система за национална сигурност и отбрана. И не на последно място, България не може да бъде просперираща европейска държава, член на ЕС, на Европейския съюз, без да имаме силна и просперираща отбрана. Двата процеса са взаимосвързани, защото управлението на държавата, хората, качеството на лидерите, на стратегическите лидери ще определи доколко ще бъдем успешни и в ЕС и в НАТО, защото няма как да бъдем икономически успешни и да изградим силна правова държава, без да успеем да осигуриме и силна система за национална сигурност и отбрана. Вече са свързани. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Найденов. Сега да чуем и на господин Йово Тодоров встъплението и да преминем след това към дискусия. Уважаеми полковник Цуров,